Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате Рацио Уикли, седмичният ни подкаст за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Този месец сме го посветили изцяло на спорта. За онези от вас, които са били на наши събития или са слушали подкастите ни през месец февруари, вероятно сте обърнали внимание, че спорта беше на фокус. Това е и последният ни епизод, в който ще фокусираме конкретно върху спорт, като той път ще погледнем към ексцентричните спортове, към невероятната вариация от спортни занимания, които човечеството е измислила. Мисля, че ще останете изненадани, очаровани, шокирани. И аз не знам, със сигурност адски много се забавлявах само при подготовката на този подкаст, пък камо ли очаквайки това, което имаш да ни разкажеш всъщност, Никола. Но преди да започнем, важно е да споменем и нашите партньори от OZON.BG, където пък имате така възможност да намерите идеални помощници в тренировките, дори и за най-ексцентричните спортове. Имат подбрана селекция от електроника, която включва супер смарт часовници, най-новите модели, смартфони, слушалки, портативни тонколонки, с които може да спортувате на воля, където и както си поискате. Може да ги разгледате в линка в описанието по-долу. А пък онези от вас, които освен със спортен хъс са родени и с късмет, може да го тестват и в томболата в профилите на Рацио ZON.BG в Instagram. Там може да спечелите смарт часовник Motorola Moto Watch 100, оборудван с над 26 спортни режима. Може да видите условията за участие в информацията на поста и се включете до 10 март. Ние може ли да участваме, Петко? Не знам, Никола, дали е прието това. Дали е етично. Аз нямам смарт часовник. Виж, това е уникална възможност. Mm. Може даже ние да се пуснем първи и после да спечелим така шуробаджанащина малко. Шуробаджанащина. Никола, ти забавлява ли се, докато се подготвяше за този епизод? Готиното беше, че явно има такова неизчерпаемо количество ексцентрични и странни спортове, че дори сега, като се видяхме в студиото, така успяхме да си разменим информация за 2-3, в които не сме чували дори в рамките на подготовката си. Абсолютно. Така че ни чака нещо изключително забавно за онези от вас, между другото, които ни слушат само на аудио. Знаете, че в нашия видеоформат в YouTube ще може да видите и кадри от въпросните спортове. Нещо, което със сигурност ще допринесе към цялостното изживяване. Добре, Никола, започваме. Започваме. Хайде. С нещо по-нашенски. Може би всеки, който е пътувал с градски транспорт или изобщо някога се е навъртал в центъра на града ни, познава този надпис. Човекът е човек. Не, човекът е напълно човек, само когато играе. Това е на стадион Василевски. Точно така, това е изписано. Една от мислите е изписана на предната фасада на стадиона. Това е мисъл на Фридрих Шилер, който е германски поет, историк и драматург, и който заедно с Гьоте основава Ваймарския театър. Но по-интересно е откъде идва тази мисъл и дали има истинско основание. Всъщност, игрите са в основата на човешката култура и до голяма степен участват много активно в начина, по който ние възприемаме света, в начина, който ние развиваме физическите си способности и до каква степен ние се подготвяме да посрещнем предизвикателствата на живота. Наистина, дори сред животните, повечето животни, които имат такъв тип сложно поведение, при което те трябва да заучат някакъв тип поведение от родителите си, има такъв елемент на игра, при който буквално повечето такъв тип игри симулират, да кажем, битка при хищниците и така нататък. Като по този начин в една безопасна среда тези животни се подготвят за истинските смъртоносни предизвикателства, които ги очакват в бъдеще. И затова до голяма степен сме свикнали да асоциираме игрите с детството. И ние като хора най-често играем игри, докато сме деца. Но разликата е, че при човек това нещо се е развило и повече, развил се и отвъд. Просто този вътрешен стремеж на човешкия вид да вкарва съревнования във всичко, което прави, е довело до възникването на официалния и организиран спорт, при който хора специализират тялото и поведението си изцяло за това да се представят особено добре в определен тип спортно и занимание, което можем да го наречем някакъв тип физическо предизвикателство. Като, разбира се, това нещо прераства през годините, като в момента дори е приело много по-глобална форма и това съревнование вече, освен между хора, както е било едно време, е и между държави, т.е. е вплетена и политика в това нещо. По-интересно обаче е да кажем, че в различните географски ширини, тъй като
хората, обитаващи различните географски зони, имат, са подложени на различен тип предизвикателства и съответно вече, както казахме, спортът е нещо, което трябва да те подготви за живота. И тъй като предизвикателствата са различни, както и през различните времена, между другото, не само на различните места, а различните времена, и съответно във всички тези условия са възниквали различни спортове. Много от тях са забравени, разбира се, но има огромен набор от спортове. И въпреки това, в днешно време глобализацията е довела до това, че можем да кажем, че в цял свят в момента най-популярните спортове са горе-долу 12. Кои са, имаш ли някаква идея? Можеш ли да почнеш да ги Само споряваш? Какво разбираме под най-популярни, с най-гледани или най... Най-популярни, най-гледани и с най-много инвестиции в тях. Най-много пари. Не знам, тая комбинация го прави сложно, защото аз съвсем наскоро научих, че крикет е един от най-гледаните спортове, защото ти като включиш няколко държави от типа на Пакистан и Индия, и вече имаш четвърт човечеството. Да. Най-големите шампионати са там. Точно така, да. Да. Но иначе, вероятно са очевидните. Футбол, баскетбол, общо взето до тук американски футбол, бейсбол, бокс, вероятно. Това е много интересно. Ако трябва да ги подредиш по бюджет, кое би сложил на първите места? Не знам, американците имат склонността да се изсипват. Сигурно ще е бейсбол или нещо точно толкова нелепо. Ами всъщност това е много интересно, тъй като ние в Европа винаги сме свикнали да асоциираме големия спорт с футбола, голямата сцена, нали, голямата игра футбола. Но всъщност футбола, който в щатите наричат сокър, просто защото има друг аналог. И това е американския футбол. Футбола всъщност в щатите не е много популярен, а парите, които, както сам каза, се изливат в това в щатите, са главозамайващи. И всъщност най-високо платения спорт с най-голям бюджет е американския футбол. На второ място е бейсбола, на трето място NBA и баскетбола, и едва тогава се нарежда футбол, след това има хокей, крикет, ръгби, хандбал, волейбол, то е много назад. И тези спортове, които са били едно време, нали, популярни, олимпийския дух и така нататък, олимпийските спортове, нали, атлетика и зимни спортове са някъде на края на опашката. Не знам, това е исторически доста вярно, че винаги са влагани доста сериозни средства и в спорта. Ако погледнем дори древните общества, които са упражнявали различни форми на спорт, не само като форма на учене, както ти го каза, та интуитивна игра при децата, а и по-организирани форми, които са свързани по някакъв начин с някакви религиозни ритуали, или пък в изграждане на общност, изграждане на колектив. Точно така, да. Или в Средиземноморието, пък където имаш вече и други елементи, естетика, обожествяване на човешкото тяло, на физическия труд, арете и прочее, но виждаме дори в древността колко страшно много средства са били наливани. И това може да се види и в днешните руини на Циркус Максимус, на Панатенайк, така гръцкия стадион в Атина, който така, той мисля, че се води първият наистина стадион. Това е 7 век, 6 век преди Христа е бил построен. Като няколко столетия по-късно е бил реновиран от един от римските императори и сега ще е излъжено. Ще излъжа за точната сума, но тъй като това е единственият стадион в света изцяло построен от мрамор. И той до ден днешен седи, целият е построен от мрамор, включително и пейките. Това е въпросната римска реновация. Изчислено е, че по днешни пари, днешната стойност да го построиш този стадион с капацитет около 35 000 човека, ще излезе около 25 милиарда долара. Това си го представям, би могло да се случи само в Дубай или в Саудитска Арабия. Някъде там. Но това се сети, като каза за американския футбол, не ме изненадва, че там има големи инвестиции, тъй като там обикновено яко се влага в стадиони, в които, сигурно има ложа с джакузи вътре и всякакви. Да, и някакси спортната култура е съществена част от културата на Съединените щати, като там има много силни школи в рамките на още на училищните и впоследствие студентските години. Буквално всеки ученик или студент на някакъв етап е практикувал спорт, и то доста сериозно. Да, което се вижда и в днешните им резултати. Ами имат традиции, но тук споменахме тези 12 спорта, някои даже ги обединихме, защото иначе изглеждат много малки, но това ли са истински? Това ли е реалното количество спортове? Както вече споменахме, всъщност най-вероятно има стотици спортове. Много от тях обаче нямат, им липсва тази, как да го наречем, тази масовост, тази гледаемост, тази известност, и тъй като в тях не се влагат достатъчно средства за маркетинг и реклама, много от тях остават под нивото на нашето внимание. И тъкмо върху тях ще се фокусираме в този епизод. Си говориме, Петко, за нишови спортове. Супер.
Нямам малко търпене. Известни, много интересни, странни, понякога брутални, в друг случай просто абстрактни, но отново казвам най-забавните, интересни спортове, които сте чували. Но преди да започнем, искам да... За да създадем това усещане за съревнование и сред вас, докато ни слушате, искам да направим една игра, нещо, което не сме правили преди. Сега ще ви пуснем един запис, звуков запис, който вие трябва да се опитате да си представите какво чувате. Очевидно става дума за някакъв тип спортно нещо. Доколко е спорт, впоследствие ще си говорим. Нека го чуем. Така, най-общо казано, това е някакъв тип физическа активност. С течение на епизода ще ви даваме още напътствия. Някои от вас вече може да са познали за какво става дума, ще видим. Започваме с... Аз съм ги разделил на няколко групи. Искам да създадем една своеобразна градация, Петко. Започваме с вариации на спортове, вече известни спортове, които обаче имат интересни вариации на различните географски местности. И първият такъв интересен спорт, за който ще спомена, се казва прескачане на канал. Прескачане на канал, какво означава това? Ами спортът е възникнал в Холандия. И той по същество представлява вариант на овчарския скок. И тъй като в Холандия още от едно време имало много канали, хората са използвали... Нали, не винаги им е било удобно да докарат лодка, за да се прехвърлят от другата страна, а каналите са били много тесни и не си е заслужавало, и затова се прескачали от един канал на друг, като са използвали пръти, за да се прехвърлят между дигите. И това нещо обаче се превръща в надпревара. Станало им интересно хората, някои очевидно са се справили по-добре от други или по-акробатично от тях, и през 1771 година се провежда първата подобна надпревара, а 200 години по-късно вече има и шампионат по прескачане на канал. Какво представлява това нещо? Ами хората с прът, нали, казахме, че прилича на овчарски скок, с един прът се засилват и подобно на овчарския скок забиват пръта в земята от едната страна на един от каналите, издигат се нагоре, но прътът всъщност е много по-голям от това, който се използва за овчарски скок. И докато прътът се издига нагоре, събрал инерцията, която човека, който го е носил, му е придал, човека започва активно да се катери нагоре, докато прътът се издига, което е супер интересно. И всъщност идеята му е да се приземят на пясъчна площадка от другата страна и печели този, който се приземи на по-далечно разстояние. Наистина, изключително впечатляващо, а най-ужасяващото е, че ако не направиш движението правилно и докато се катериш нагоре, тъй като ти докато се катериш променяш центъра на тежестта на пръта, ако се качиш по пръта твърде рано, той може да тръгне да пада на другата посока. Наобратно. Да, и тук височината е доста сериозна, между другото. Видимо изглежда поне на 6-7 метра се изкачват. Точно така, прътовете са по 6 метра. Да. Е, това е типичен спорт, за който, както казвам в началото, че спортовете често пъти отразяват физическата реалност на място, където са възникнали. Естествено, прескочи канал. Вече се при нас трябва да прескочи локва, примерно, или нещо такова, може при нас. Прескочи тротуара. Да, между другото, може би трябва да помислим за съвременни спортове в София. Вторият такъв спорт, за който ще си поговорим, може би някой от вас вече сте го чували. На английски той е доджбол. Това е, значи всички като деца сме играли народна топка. Значи представи си, Петко, народна топка, ама на стероиди. И всъщност какво представлява? Значи очевидно общото с народната топка е, че трябва да гледаш да удариш с топката тези от противоположния отбор, нали, разделят се на два отбора. Трябва да удариш тези от противоположния отбор. Когато ги удариш, те изгарят, съответно излизат от игра, и първият отбор, който отстрани всички, съответно печели, като ти докато се опитваш да изгориш останалите, удряйки ги с топката, трябва да гледаш да не те ударят и тебе. Има, разбира се, множество вариации в различните страни, но най-често доджбола, за разлика от нашата народна топка, се играе с 6 топки. Като вариациите между 3 и 10 варират. Топките са с диаметър 15 см и са направени от пенопласт, облечен с гума. Тоест една така малка топчица, подобна на хандбалната топка. Си представи, има 6 играча в отбор, има 2 полета.
Едно, всяко от полетата е с дължина 15 метра и ширина 7,6 метра и има 3 метра неутрална зона от двете страни в средата на полето, между двете полета. Там се намира една централна линия, която разсича буквално общия терен на две. Тази линия се нарича линия на атака и там в началото на срещата, в началото, преди обявяването на началото на играта, се разполагат всички топки. Играта се играе на две полувремена по 20 минути или докато всички отбори, всички от даден отбор не бъдат ударени. Интересното е, че топките се подреждат по тази централна линия или се раздават поравно на отборите, но най-често се подреждат на тази централна линия и всеки отбор има право да вземе три от тези топки, като това се случва в началото и един, буквално един ръж, всички се хукват да вземат топките и нямат право директно да ги хвърлят. Трябва да се върнат леко назад, зад тази линия, откъдето започва тяхното поле и едва тогава могат да хвърлят топ. Могат да ги хвърлят на свои съотборници, съответно да ги подадат и те да, да се опитат да, да ги хвърлят, но общо взето няма право директно да се хвърлиш. Но е много интересно, защото е много динамичен спорт, изключителна лудница. Заради факта, че имаш 6 топки в игра, ти буквално не знаеш на къде трябва да гледаш. Иначе правилата са подобни на народната топка, т.е. ако топката за да екзекутира някой от участниците, трябва да го удари и да тупне на земята. Ако преди това тупне и го удари, съответно тази топка се смята за невалидна, не се брои. Ако ако хванеш топката, докато тя лети към теб и успееш да ловиш, човека, който е хвърлил, изгаря, а един от твоите съотборници, този, който е бил ударен първи, се връща в игра. Тоест много, много подобно на народната топка. По-интересното обаче, заради участието на много топки и другите топки имат допълнителна роля. Една от основните роли е ролята додж, тоест ти можеш да използваш топката, която държиш пред себе си като щит и да отблъскваш други топки. Ако отбиеш друга от топка... Оттам идва името додж. Да, точно така. Гледайте. Ако отбиеш топката, която идва към теб с твоята топка, не се брои. Продължава играта. Ако обаче тя те удари по пръстите, изгаряш. Много е интересно, много динамична, изключително динамична игра. Много уморително изглежда. Иначе има и наказания... От по 10 секунди, има наказание, ако държиш топката повече от 10 секунди или пък стъпиш извън своя терен, наказанието да. Обикновено, че изгаряш. То това е необходимо, за да направиш играта по-динамична, защото има голямо дебнене сега. Тук гледаме на видеото, абсолютно. Само се дебнат, чакат се и ако го няма ограничението 10 секунди, има се дебнат до утре. А топката е много удобна, защото тя е малка и така може да я хванеш в голямата си длан с една ръка. Да. И хвърлят изключително силно, значи професионалният доджбол е изключително зрелище да бъде наблюдаван. Да, както ти казах, той е доста масов. В гимназиите в САЩ това е стандартния спорт, който се практикува в училищна среда. Да, за разлика от нашата упростена версия, там го играят по точно този начин. И е много интересно, защото в него има и доста стратегия. Освен това, мисля, че има и един вариант, при който, нали, когато отборите са равни, за да се реши в крайна сметка кой ще бъде победителя, се играе още една игра допълнителна, при която правилата са, че нямаш право да отбиваш с топка. Тоест, за да се случи нещо като тайбрека на тениса, нямаш право да се защитаваш, за да свърши по-бързо играта и става още по-голяма будница. Ами, доста е. Ако всички сме се забавляли с народна топка, аз изпомням и за някои от нашите детски спортове, които сме играли предимно на ринещия си асфалт зад блока. Игра като кър, между другото, с тебе си говорихме да се чуваме дали това е нещо, което се практикува някъде, струва се да се провери. Много интересно наистина дали децата днешно време си спомнят какво представлява кър и дали има някой, който им е показал как се рисува къра. Аз си спомням едно време, това беше страшно важно ти да можеш да рисуваш къри. В нашата компания имаше няколко човека, аз бях един от хората, които могат да рисуват кърта. Да, това да нарисуваш полето. Да, за полето. Да нарисуваш полето. Искаш да обясним идеята на кър, каква беше честа. Ами давай ти. Ами аз не мога да се сетя точно, беше разделено на два отбора. Имаш съответно ни пътеки, по които можеш да минеш в левия или десния ъгъл на противниковия отбор. Целта е всъщност да стигнеш до там, нали, до своеобразно превземане на знамето. Като целта на съответно противниковия отбор е да не допусне ти да стигнеш до там, което
какво означава. Има страшно дърпане, ритане, бутане. Аз толкова травми не съм имал, колкото в Кър. Алтернативното му име ти го спомена, аз не го бях чула. Ура, по-известен в Северна България като Ура. Като Ура, да. Така че, да, наистина препоръчвам това да се пробва. Това е истинска, истинска битка, при която, да знам, съвременните родители биха се ужасили. Биха се свистили, според мен. Според мен тази игра, затова и не е популярна вече. Но е много готина. Спомняме си цък-цък, ръпче. Дали има професионален цък-цък, Никола? Кой знае? Не знам. Добре, нататък, какво имаме още? Ами, започваме с една своеобразен аналог на Олимпийските игри. И това е Highland Games, по-известни като Шотландската олимпиада. Mm-hmm. И всъщност това е спорт, който се играе в Шотландия. То не е точно спорт, ами е направо набор от различни спортове. От 1866 година насам се практикува това нещо. Вече, освен в Шотландия и в Штатите, но едно време е бил само в Шотландия. И всъщност то се състои от много различни спортове, но символът на тези игри, най-интересният спорт може би, е хвърлянето на града. Или тази града се нарича Кабер. Това е една огромна града, мисля, че около 4 или 4 метра и малко. Представи си една гигантска дървена трупа, леко оформена така от двете страни, но горе-долу е трупа и човек я държи от долу, тя стърчи много над него, успоредно на тялото му, той се затичва и трябва преди една линия да я изхвърли с всичката сила, която има, като целта е във въздуха тя да се преобърне, да падне на отсрещната си страна на горната, да се претъркули и да падне отново. Mm-hmm. Ако не успееш да й придадеш достатъчно сила, съответно пръта може да падне назад и това се смята за фал. А ако успееш да го хвърлиш правилно, как се изчислява кой е победителя? Ами трябва да го хвърлиш пръта толкова правилно, че при преобръщането си той да се преобърне максимално, как да кажем, успоредно на хвърлянето, т.е. да падне на 12 часа на часовника. Който хвърли най-много пъти с опити, при които и тези опити са най-близо до 12 часа, той печели. Ега, това изглежда като да тежи няколко десетки килограма. Те са всичките здрави мъжаги. Да, тежи чудовищно много, определено това е сериозно предизвикателство дори за най-железните мъже в света. Като ми гледам така изглежда. Също така, други спортове, които има в рамките на Шотландската олимпиада, са хвърляне на тежест над града, която е, представи си, все едно за такъв коремно претъркалящ скок, като на Стефка Костадинова, само че градата е на много по-голямо височина, ти заставаш под нея и хвърляш тежест, като целта ти е тежестта да мине над градата и да падне от другата страна. Като това нещо трябва да го свършиш с една ръка, като тежката категория хвърлят 25 килограмови тежести на 4-5 метра височина. Един четвъртокласник да го метнеш на... Също така има хвърляне на чук, който е прилича много на олимпийското хвърляне на чук, но така, този чук, който хвърлят, е доста по-такъв като гюле, свързано здраво на един такъв метален прът и тежи около 10 кг. Също така има и хвърляне на камък, което е много подобно на хвърлянето на гюле, но малко по-различна е техниката и се хвърля реален камък, т.е. не е идеално кръгъл предмет. Също така има дърпане на вържета по отбори, което е страшно забавно и винаги много сме се кефи и ние като малки на нещо такова. Най-интересното и важно нещо за Шотландската олимпиада, Петко, е, че всички спортове се практикуват по килт. Полички. Трябва да си облечен традиционно по килт с характерните шотландски чорапи, които са почти до коленете. Човек, това трябва да е страшен кеф. Какъвто и спорт да практикуваш по килт, със сигурност е по-удобно, отколкото с каквото да било друго. По-проветриво, да. Иначе има и доста турнири по танци, нацвирвания и така нататък. Така че цялото нещо е изключително забавно. Ако някога попаднете в Шотландия, мисля, че през лятото, през юни месец се разиграват тези неща традиционно, задължително трябва да отидете да видите традиционната шотландска олимпиада. И всички на там са безсмъртни, нали? Трябва да му отрежеш главата, за да... Какво беше? Абсолютно. Да. Добре, следващия спорт, Петко, е пълна идиотщина. Трябва да го кажа директно. Нямам други думи, с които да го определя. Но това е сърфиране за кучета. Значи, сърфирането, сърфовете, всички знаем...
Извинявам се, гледаме в момента видео на Дакел, който сърфира. Който е облечен в защитна жилетка, която отзад има дръжки. Целта е кучето, ако падна от сърфа, да не потъне веднага, а хората, които са неговите собственици, бързо да могат да го изтеглят, хващайки го за дръжките. Сега, откъде идва това цялото нещо? Това започва в Калифорния и в Хавай, още през 20-те години на миналия век, Петко. И всъщност кучетата тогава са сърфирали заедно с хората, но в последствие някой си е направил експеримент и е пуснал кучето си само, или пък е паднал и кучето е останало на сърфа, и хората са видяли, че всъщност кучетата са безкрайно добри в сърфирането, но нещо изключително неочаквано. И в момента някои от кучетата сърфисти са станали истински звезди със статут на легенди, като участват във филми, телевизионни предавания, пишат статии за тях във вестниците, интервюират ги включително. Боже мили, този спорт според мен няма бъдеще, тъй като въпрос на време, то само като му погледнеш отсунката на това същество, не съм сигурен, че се забавляват повечето от тях. Интересно е, че някои от тях видимо се забавляват. Готино им е. Смисъл, не изглеждат панирани, изглеждат доста спокойни, докато са на сърфа. Иначе състезанието се оценява баланса, оценява се размера на уловената вълна и изминатото разстояние, докато я яздят, т.е. животните истински се състезават, има победител накрая и така нататък. Много яко. Тук има една възможност да плъгна една много интересна книга, която прочетах наскоро, също в момента е чета Варварски дни на Уилям Финеган, се казва книгата, и това е тя е автобиографична, човек е сърфист, но и журналист и писател за Нью-Йоркър. Ага. Абсолютно феноменална история, не само лична, но история на сърфинга, един спорт, който е адски непознат в България, и като каза, че е измислен в Калифорния и в Хавай, Хавайите всъщност е родината на сърфинга, като спорт датира буквално столетия. Никой не знае колко назад всъщност. Най-вероятно първо е използвано за предвижване този метод. Със сигурност, да. Но както ти каза, вероятно първо са ловили риба по този начин или са се предвижвали от място на място, и нали, трябва само един човек да каже, бе, дай да видим кой мога да направи по-добре и съответно да хване вълната. Спорта си е с своите си... Hold my beer. Нали? Hold my beer, да, и гледай какво става. Но интересното е, че това е било съревнованията, които са се правили там. Нали, първо, че Хавайите си има като специфичен техен си хавайски стил, който отново датира от векове. И е било част от семейната традиция. Тогава всяко семейство имало собствен стил на каране. В Хавай преди дойдат, естествено, европейците и да им подарят малко дребна шарка, примерно, или нещо такова. Но да, препоръчвам. Варварски дни, Уилям Финеган. Добре, следващия спорт. Следващия спорт, Петко, е вариант на волейбола. Казва се сепак такрау. И това е волейбол с крака. Петко, това е един от най-ефектните спортове, които съм гледал аз наистина. Като правих това разследване, докато се подготвях за този епизод, изгледах много и най-различни спортове, но този е един от спортовете, на които отделих най-много време да го гледам. Значи, това е националният спорт на Малайзия. Той датира още от 15 век и е много разпространен и много игран в Югоизточна Азия. Той си играе отново с топка, както е и класическия волейбол. Топката обаче е направена от ратан, което са оплетени палмови листа. В превод, буквално, сепак такрао означава да риташ ратанова топка. Сега, всъщност, топката, която се използва, е синтетична. Разбира се, тя е с диаметър между 42 и 44 см и тежи между 170 и 180 грама за мъже и 150 и 160 грама за жени. Може да използваш всички... Това е уловката. Какво е различен от волейбола? Значи, може да използваш всички части на тялото си без ръцете. В началото е било много демонстративно, но през 60-те години на миналия век вкарват и правила и нещо се превръща в истинско зрелище. Отборите са съставени от двама или трима човека, стандартен терен с мрежа, която е на 1,52 метра височина при мъжете и 1,42 метра при жените. Отзад, при даване на начало, нали, както се бият сервизи в волейбола, така отзад един сервира, а другите двама са разположени по ъглите в предната част под мрежата в тяхното си поле. Този отляво се нарича подавач или разпределител, а този отдясно се нарича нападател или убиец. По този начин бива, нали?
спорта е потресаващ. Той е толкова акробатичен, просто не може да си представите какво правят тези хора. Значи, задна ножица в футбола, пасти да яде, това е най-стандартното движение, което се извършва в този спорт, но хората правят им изумителни неща с телата си. Аз просто наистина не знам как успяват да го практикуват това нещо без да се контузат, да си щупат врата или нещо. Да, това трябва да стане нещо за всички народи, според мен. Но е изумително, има блокади, при които самото изпълнение на сервиза е акробатично, но при блокадата може да видите един човек, който прави задна ножица от другата страна на терена на противника му, прави друга задна ножица, за да го блокира. Просто е изумително. Искрено ви препоръчвам да го изтествате, ако никога не сте попадали на този спорт. Да, ако може на асфалт направете това. Да, да. Ужас. Следващия спорт, Петко, отново е аналог на волейбола. Изглежда волейбола е интересна разновидност на спорт, която може лесно да бъде модифицирана и да бъде превръщана в различни други спортове. Този спорт се нарича босабол. И всъщност този спорт е сравнително нов. Направен е през 2004 година от белгиецът Филип Ейкманс. И е нещо средно между гимнастика, волейбол и капоейра. Значи, представете си, имаш 4 играча в отбор. Теренът е надуваем. Всъщност, представете си го като един гигантски надуваем замък. В средата на терена имаш централна зелена зона, която се нарича боса. В средата на тази зона, тя е с различен цвят, в средата на тази зона има трамплин и един от хората от играчите е над трамплина и непрекъснато подскача, а съответно хората му подават топката, за да може той да направи някаква зрелищна акробатична забивка. Изключително важен е сервиза да не бъде скучен, доколкото четох. Аз трябва да бъде много, много креативна форма на сервиз, нещо да направиш хубаво, смешно или така нататък. За разлика от нормалния волейбол, тук играчите имат право на 5 или 8 докосвания, докато топката е в тяхното поле. Може по няколко последователни докосвания да прави един човек, но само едно от тях трябва да е с ръце. Ако два пъти докосвам с ръце, се брои за фал. И сега как се точкува? Ако отбележиш точка точно в трамплина, където скача човека, което е сравнително малко кръгче спрямо общия терен, ако там удариш топката, печелиш 3 точки. Където иде другаде, ако оцелиш, е една точка, но ако оцелиш в рамките на тази боса, т.е. тази зона в централната част с различен цвят, тогава играта продължава без да спира. Т.е. нямаш точка. Много е интересно. Играе се до 25. Много като гледам, няма разлика. Мъже, жени участват едновременно. Ами, доколкото знам, единствената разлика е, че височината на мрежа... Не, изключително акробатичен и интересен е този спорт. Височината на мрежата се регулира спрямо средната височина на... по някаква сложна система. Ага. Средната височина на играчите, така че да е справедливо. Добре, следващия спорт. Следващия спорт, Петко. Аз буквално скролвам, все едно те скролвам надолу в момента, защото те са много неща. Следващия спорт е, не знам, тук може би трябва да го изкоментираме по някакъв начин, но ми е любопитно, ти по канадска борба падаш. Обичам, да, не е моето нещо. А добър ли беше, като беше? Не бих казал особено. И аз не съм добър. Там има едни движения, особени с китката, с рамото, които се правят. Да, техниката не ми е било силно. Техниката е много важна. Там силата не върши цялата работа. Е, представи си същото, само че с крака. И това е... Това звучи адски нехигиенично, между другото. О, вау! Не знам, но... Това е подобно на канадската борба, но нека я наречем английска борба, защото спортът е измислен в Англия. Както казах, играе се с крака, като си вплитат буквално палците на краката един с друг и натискат в различни посоки, като се слагат две дъски от двете страни и целта е с крака си да притиснеш противника до неговата дъска. О, това изглежда и яко болезнено, между другото. Изглежда много болезнено и според мен трябва да имаш и много здрави пръсти. Спорта има истински хъс спортен в това. Може да видите, ако гледате някои от клипчетата на този спорт, може да видите как хората наистина много силно се напрягат. Освен това, краката няма такова движение, такъв толеранс на движение, както ръцете, така че и доста е трудно, нали, да се разтегнеш по този начин. Това е следващата кралица на спорта, Никола.
толкова атрактивно, просто да. Ужас. Сега... Това сигурно се практикува в някакво село, нали? Само някъде там конкретно може мисля, да отидеш има, да го мисля, че има един, който е много известен като многократен шампион. Той дори докато, мисля, че супер някакъв си го наричаха, представи си като супер Любо и е с пелерина, докато играе, много е забавно. Няма и ограничения между другото в теглото, т.е. нямаш категории. Така че понякога много силни хора могат всъщност да изглеждат доста слабички, но да са добри в този спорт. Нали, не е най-атрактивният за гледане, но е пълен абсурд, типичен спорт, за който може да възникне в Англия, Петко. Грозно, грозно. Така. Следващия спорт е аналог на бокса. Е, бокса е един от най-традиционните и стари спортове, който датира още от древните кръчмарски боеве, които са се случвали, или по палбите между пирати и така нататък. Така че в бокса може би няма нищо особено. Там целта е с техника, сила и издържливост да надвиеш противника или поне да му нанесеш ключов удар където трябва. Но в следващия спорт, за който ще си говорим, не само силата е важна, ами трябва и акъл за тая работа. Петко, следващия спорт е шахбокса. Шахбокс International се нарича спорта и това е хибриден спорт, който изисква умения и от двете страни на спектъра. Тоест не можеш да си само силен боксьор, нито само силен шахматист, трябва да си добър и в двете. Всъщност спорта започва през 2003 година в Берлин, сега е много популярен в Великобритания, Германия и разбира се в Русия. Състои се, правилата са 11 рунда, които се редуват по един рунд на... по един рунд бокс на, на арената. Как се нарича? На ринга. На ринга, да. И по една партия шах. Като който отбележи най-много точки. Представи си ги в 10-тия рунд как играят. Ами не знам, според мен е... Чак се, значи, свършват партията шах, който победил, и след това се боксират. Боксират се за 3 минути. Втори рунд е пак игра шах, пак се боксират. Точно така. Майчице мило. И е много интересно, че ако те матират, трябва много да внимаваш. В смисъл, не можеш, ако са те понабили така в някои от рундовете бокс, и трябва да играеш шах, след това не мога да използваш шаха за почивка, защото ако те матират, това е края. Това е все едно нокдаун. Аха. Трябва да си фокусиран. Шаха не е почистата. Трябва да си фокусиран и в двете. Това е. Боже, блъска ти главата и после играеш шах. Така, последният от странните спортове, за който исках да спомена, е аналог на хокея, само че под вода. Това е подводният хокей, известен още като октопуш. Всъщност, от това е един от добрите спортове, които е възникнал в Англия всъщност. Действително е точно като хокей, си го представи, но се играе по дъното на басейна. Всъщност отборите са по 6 души и всеки от тях има един мъничък стик. Съответно шайбата е тежка, тя потъва на дъното и хората плуват отдолу и се стремят да избутат шайбата до вратата на противник. Уловката тук, разбира се, е, че... трябва да си поемаш въздух от време на време. Не можеш да прекараш много дълго време под водата. Отборите всеки е снабден с очила и шнорхел и с въпросния малък стик. Обаче, нали, ако се напънеш много под водата, ти се уморяваш и всъщност консумираш много голямо количество кислород и трябва да излезеш. Съответно, ти като излезеш, твой съотборник трябва вече да си е поел въздух да влезе, за да поеме шайбата докъде си я докарал и да я продължи. Пък ти излизаш, гълташ въздух и веднага слизаш надолу и така нататък. Така че спортът е изключително динамичен, много интересен. Не съм сигурен, че е толкова интересен за гледане, колкото за игра, но сигурно си заслужава да го за игра ми се струва абсолютно изтощаващо, между другото. От масовите спортове съм чувал, че един от най-трудните спортове всъщност е водната топка. Така съм чувал и аз. Да, и между другото, професионалните спортисти по водна топка са огромни мускулести мъже обикновено. Чувал ли си какви са най-лоши номера, които си правят във всеки спорт. Не знам, че се щипят нещо долу постоянно. Дерът се. Дерът се с ногтите на краката си. Което си ги оставя да пораснат. И преди е било много голям проблем, защото буквално спортисти са излизали с порезни рани, защото други спортисти са си пуснали дълги ногти, които предварително са заточили. И затова в последствие, в правилата на този спорт влиза това, че размерът на ногтите се измерва преди да влезеш в басейна и ако не отговаря на критериите, не те пускаш вътре. Ужас, режеш. Така. Като някакво животно, Петко. Представя си, че ще
Какво имаме още? Абе, дай да се върнем малко на тази загадка. Той е звук, който ви го пуснахме преди, приличаше на едни бластери, лазери, които се чуваха. Докато нашият технически човек ви го пуска отново, аз ще добавя първите реални така, подсказки, които може да се ориентирате. Този спорт е възникнал в Скандинавието, по-конкретно в Швеция, и един от основните аксесуари на хората, които практикуват това физическа активност, да го наречем, не толкова спорт. Ето това още една подсказка, че не е точно спорт. Mm-hmm. Малко по-интересно е. Та един от основните аксесуари е шублер. Шублер. Точно така. Инструмента шублер. Инструмента за измерване шублер. Я. Yeah. Кога ще отговорим на тази загадка? Между... Аз не зная отговора също. В края. Също... Така, спираме. Добре. Продължаваме нататъка. Сега ще си говорим за неща, които много трудно се причисляват към спортове, ама за сметка на това пък с награда. Първият такъв спорт се казва Панджат Пинанг и е възникнал в Индонезия. Това е съществена част от културата на Индонезия. Буквално го сочат като един от така, традиционните индонезийски национални спортове. Какво представлява? Ами, различни награди, като велосипеди, телевизори и така нататък, се завързват на върха на гигантски колове, които са високи понякога по 12 метра. И те са, уловката е, че те са намазани, намазани са с грес, с масло. Така. И въпросните палмови стълбове са натопени в вода, така умерено дълбока вода, и човека, който успее да стигне и да докосне съответната награда, я печели. И разбира се, този спорт... докосне, не да откачи колелото. Не може да го откачи, разбира се. Само но, разбира се, този... Сам много трудно може да се покатериш. Mm. Това е много сериозно предизвикателство. Затова обикновено хората се обединяват на групи, семейства включително, приятели, и се опитват всячески да си помогнат, за да стигнат до въпросните награди. Много е интересно. Спортът е потресаващ, защото буквално в такъв воден басейн може да се видят десетки такива колове и множество хора, които подобно на мравчици се изкачват някакси, се подпират и редовно някой се подхлъзва и пада във водата долу. Ужас, това изглежда като забавление на милиардери на някой изоставен остров, където закачат турби с храна и катери се. Да. Чували с ориз и брашно. Нали? Искаш ли ти намазан с грес кол 10 метров? Ако стигнеш, едеш. Предполагам, че в един момент ще еволюира и в тази посока. Да. Даже освен грес, ще има и бодлива тел. 100% го има някъде. Ужас, ужас. Така, вторият такъв интересен спорт, вече някой от вас може да са го чували, защото редовно бива отразяван по телевизията. Това е традиционното търкаляне на сирене по хълма на Купър. Или The Cooper Hill Cheese Rolling се нарича на английски въпросния спорт. Той е... Вдъхновен от жителната питка. Между другото, страхотно. Аз не се бях замислил, но да. Той е от поне 15 век датира, като никой не знае изобщо как е започнал. Според мен то очевидно. Някой е изпуснал, някакви хора са се били за някаква пита сирене и един от двамата го е дръпнал и го е изпуснал сиренето и той е тръгнал надолу по склона и съответно е трябвало да състезава двамата човека, които се карали. Това е един потресаващ, ужасен спорт. Значи въпросното сирене е една гигантска пита с не много голяма, но така солидна пита, кашкавал си представете, от 3-4 кг, която се изтъркува от рефер надолу по стръмен склон, който е с наклон повече от 40 градуса на моменти. И това нещо се провежда традиционно в края на май в Англия, ама го има вече и на други места. Над 100 км в час развива сиренето, търкалейки се надолу. Не искам да съм отдолу и да ме шибне сирене. Сигурно ще е доста болезнено. Но не това е проблема. Проблема е, че хората се опитват максимално бързо да стигнат до сиренето, при което те се търкалят през глава, през крака и е ужасяващо грозно. Нали? Има различни методики и техники. Изобщо не е грозно, супер забавно. Това просто турби с кости се носи пуснал надолу. Да, между другото, винаги всяка година има много тежки контузии. Изключително неприятно изглежда и опасен този спорт, но всяка година все повече и повече хора се включват в него.
гледаме видео на това, на това нещо в момента. Ау, да, между другото, особено когато човек загуби равновесие, нали, той почва да се тракаля през глава, абсолютно неконтролируемо. Не съм виждал до сега крайници така да се извиват. Те преди това, доколкото знам, доста добре поливат терена, посажда се такава висока тръвичка, за да може поне малко да се намалят ударите, обаче със сигурност е доста, доста травматичен такъв спорт. Мисля, че който стигне долу, печели сирането. Да. Следващия такъв спорт, Петко, забавен, но с награда, странен, но с награда, е много интересен. Той е до някаква степен свързан с жените. Този спорт се практикува семейно, мъж и жена. И тъй като, както знаем, във връзките, в семейства, жените много често изнасят основната част от работата в къщи. Е, в този спорт не е така. Тук буквално мъжете носят жената на гърба, за разлика от... Точно така. Това е традиционният финландски спорт по носене на жена. Интересно е, че той започва в Финландия през 92-а година от финландски Елконканто, се казва спорта, което звучи като някакъв... някакво движение в... да, някакъв нещо спонсорирано от Европейския съюз, усвояване на средства, но всъщност е реален спорт. И между другото, има историята му е по-интересна, той има доста по-стара история, идва от стар обичай да се крадат жени от друго населено място, който се е практикувал с големи банди мъже, които са отивали до съседното населено място и си крали жена, много често женена. Уоу! Ето ти още една човешка универсалия. Това в България също е било традиционно. Дядо ми е крал баба ми, между другото. Ето, с кавалерийския полк. Въпросният спорт се състои в това, че мъж носи жена си на трасе от с дължина 253,5 метра, като трябва да премине през две сухи препятствия, без жената да слиза от него, без да докосва земята, и едно водно препятствие с дълбочина 1 метър. Има няколко... Интересно е, че в течение на времето с годините са се развили няколко типа носене, които са позволени в този спорт. Класическото е на конче, разбира се. Другия вариант е пожарникарската, фърля жената си през едното рамо и така я носиш. Последният най-развитие е да. Естонското носене се смята за най-бързото, при което съпругата виси с главата надолу зад гърба на мъжа си, а краката й минават през раменете му и се сключват на шията на мъжа. И лицето й е на задника на мъжа. Точно. Фантастично просто. Жената трябва, интересно е, че жената трябва да, изискването да е поне на 17 години, да тежи поне 49 кг. Ако няма толкова, и се слагат допълнителни тежести. Добре, а има ли горна граница? Има ли категория? Горна граница няма. Най-бързия, който премине трасето, печели теглото на жена си в бира. И в момента дори се практикува в САЩ, в Хонконг, Естония, Великобритания, Австралия. Доста популярен, интересен спорт. Хората, които са го правили за пръв път, нали, казват, че бил изключително уморителен. Изглежда доста по-просто, отколкото е в действителност. Изисква разработване на специфична техника, особено при преминаването през водното препятствие, където жената трябва да затаи дъха си и така нататък. Значи не само главата е в задника на мъжа и трябва и да дишаш под вода поне. Да, да. Страхотно просто. Добре, нататък, какво имаме? Започват странните спортове, Петко. И започваме... Започват странните спортове. До сега бяхме на какво бе, Нико? Еми да, сега си говорим за още по-странните спорта в такъв случай. Един изключително неизвестен за мен спорт, за който когато разбрах, много ме впечатлих, това е спортът ролър дерби, се нарича. Този спорт, ако не сте го чували, е разработен през 1935 година. Тогава е изиграно първото ролър дерби и това означава, че този спорт е започнал още преди Втората световна война. Доста стар спорт. Какво представлява? Кръгово трасе си представи, подобно на това, на което се състезават състезателите по шорттрек. С такова с навеждане в единия край и така нататък. Всички играчи са с ролери, каски, налакътници и наколенници. Има два отбора, по 5 човека в отбор. 4 се наричат блокъри, а 1 се наричат джамър. Той е означен по специален начин, като на каската си има звезда. Джамърите са тези, които бележат точки за отбора, а блокърите играят едновременно, като играят ролята едновременно и на нападение и на защита. Как си играем? Играе се на кратки рундове, наречени джамс или задръствания, които траят по около 2 минути.
блокерите от двата отбора се нареждат на две големи групи и тръгват заедно, като формират една по-голяма група. Джамарите и на двата отбора започват зад тях. За да започнат да отбелязват точки, джамарите трябва да преминат пред цялата тази група от играчи, като нали, трябва да ги преминат, да ги изпреварят, да ги заобиколят, да ги изпреварят с една цяла обиколка и след това, когато отново ги настигнат, при второто си преминаване, печелят по една точка за всеки преминат опонент. Това много сложно трябва да се види. Да, доста е сложна играта и тя включва много бутане, блъскане и така нататък. Нали? Доста контактен спорт е, да. Между другото. Първият от двамата джамари, който успее да премине блокажа, който успее да премине задръстването от играчи, се нарича водещ джамар и той може да спре рунда във всеки един момент, в който пожелае, когато му е изгодно. Mm. Когато реши, че рунда трябва да спре преди тези две минути, той си поставя двете ръце на кръста и това дава сигнал, че рунда трябва да бъде прекратен. Така че имаш, стремиш се да си първия, който от двамата джамари. Тоест блокерите едновременно трябва да пречат на чуждия джамар да мине и да бутат другите блокери, така че да проправят път на своя джамар да премине. Спорта е много сложен, като добавим към това факта, че наистина се играе върху ролери. Иначе... За да го направят проинтересен, трябва да го направят с кънки за лед. Ще се лее кръв. Нямат право на удари, нямат право на ритници, всичко това се наказва, така че то е предимно бутане и препречване, като има наказания, разбира се, когато някой нанесе някакъв по-тежък удар на противник. 7 наказания означава, че излизаш завинаги. Не трябва да излизаш от трасето, иначе ако излезеш, съдиите те връщат назад, има едни такива линии, по които трябва да те върнат по-назад. Има нещо, което се нарича Power Jam, при която когато единият от двамата джамари е отстранен заради някакво нарушение, другият джамар остава сам и тогава всъщност се бележат най-много точки в играта. Интересното на този спорт е, че се практикува предимно и само от жени. Това е спорт за жени, в които жени могат да изкарат цялата агресия, която имат на... на други жени. Изключително интересен е спорта. Има две изцяло времена, в Америка. По 30 минути. Не, в Великобритания. Великобритания? Да. А, гледай ти. Поста с тия британци, бе, човек. Много интересни неща. Предимно там, да. Да. Следващият интересен спорт, за който така, странни спортове, е хвърляне на яйце. Я. Това е буквално колко далече можеш да хвърлиш варено яйце, доста без просто. Да се щупи. Тоест някой от другата, без да се щупи. Без някой от другата страна трябва да го хване, без да се струши яйцето. Съответно, спортът логично се играе най-вече около Великден. Сега, според Reuters, Световната федерация по хвърляне на яйца е основана през 2004 година. Петко, има такова нещо, хората работят там, за да подпомага развитието на този спорт. Иначе се твърди, че в сайта на въпросната федерация по хвърляне на яйца се твърди, че тази практика е започнала още през 14 век, отново в Англия, когато английският абат е започнал да стимулира местните хора да ходят на църква, като дава по едно, дарява по едно варено яйце. Тогава само той е единствения, който имал кокошки. И дарявал едно яйце, което колко хората в църквата са си прехвърляли, докато пеят и когато свърши песента, при който остане яйцето си е за него. И по този начин, нали, някакъв стимул хората да ходят на църква. Един ден обаче местната река придошла толкова, че предизвикала наводнение и откъснала буквално пътя до църквата. И затова монасите от другата страна хвърляли яйца на хората от другата страна на брега и те е трябвало да ги хванат. Всъщност рекорд на Гинес е на мъж от Тексас, който е поставен през 1978 година и той е цели 98,5 метра. Но после при създаването на федерацията през 1999 година те са прекратили въпросния рекорд на Гинес, защото той не е вече по техните правила и те са отписали рекорда и сега те документират рекордите. Сегашният е 71,2 метра, който е постигнат от двама ирландци през 2013 година. Друг интересен спорт, Петко. То който... съм го чувал. Мен го лично много ме на кефи. Аз не го бях гледал. Но е фан. Невероятно да. Яко нещо. Би го практикувал с огромно удоволствие този спорт. Този спорт се нарича Ultimate. И какво всъщност представлява? Въпросният спорт е измислен през 1968 година и всъщност скоро той ще празнува 50 години, като в
Тоест не е много нов спорт, като фактически е възможно в чест на тази 50 годишнина той да влезе и в Олимпийските игри през 2024 година. Всъщност спортът е свързан с фризби. Имаш отбор от 7 човека, които си подават фризбито, като терена, представи си го нещо като за терен за американски футбол, който е разчертан с едни линии на различните етапи от това. Целта е ти да прекараш фризбито до противоположния край на терена, където е на другият отбор. Като докато държиш фризбито, нямаш право да се движиш, трябва да подаваш. Веднага щом го получиш, трябва да го подадеш. И съответно, за да отбележиш точка, трябва да хванеш фризбито и да го пренесеш до края. Тоест, то не трябва да тупне в земята преди това. Иначе, в рамките... В рамките на наказателното поле на противника трябва да се случи това. Иначе спорта е изключително акробатичен, защото може би най-интересното от всичко са различните методики на хвърляне на фризбито, при които ти буквално можеш да направиш така, че фризбито да се завърти около противников играч, който преследва твоя, и да дойде, да влезе директно, да дойде срещу него в ръцете му, което е много, много интересно. Спортът, за разлика от американския футбол, не е толкова контактен, не е толкова груб, изключително интересен. Мен ми беше страшно ефектно. Страшно готино изглежда, да. Много ми хареса на мен. Това да го играеш на плажа. Следващия спорт е също един от най-древните спортове, и това е гоненицата, Петко. Всички сме я практикували в най-различни нейни форми и формати, в които целта е ти не просто да си достатъчно бърз, ами и маневрен, съобразителен. Най-якият спорт. Най-якият спорт, точно така. Има и спортна версия, и това е Chase Tag се нарича, или нека го наречем спортна гоненица. Спортната гоненица се практикува на специални терени, които са оборудвани с много различни препятствия, и всъщност двата отбора се състоят от 4 човека, всеки отбор, и се редуват кой кого да гони, като всеки срещу всеки се редуват. Първо един играе ролята на бягащия, другия после играе ролята на гонещия. Като целта е, трябва да издържиш 20 секунди преди да те хване другия човек. За да те хване, той буквално просто трябва да те докосне и се смята, че си хванат. За да отбележиш точка, трябва поне 20 секунди да успееш да го разминеш. Спорта е много акробатичен. Много прилича, и най-вероятно повечето от хората, които го практикуват, вече практикуват паркур, защото са едни скачания, хвърляния през препятствия, но е изключително интересен. Отново провокирам ви да проверите какво представлява този спорт. Да, това е, тук се сещам съвсем на прима виста, не знам Жоро дали ще успее да реагира за един спорт, който тук не сме подготвили, аз не съм сигурен точно какви са му правилата, но е горе-долу същия сетъп и е игра с балон. Това, което всички деца са го правили, като има балон в стаята и почват да си го подават. А, всички деца, всички възрастни по сватбите. И всички възрастни, като... да, той е страшен кеф е това, да. И, нали, спорта съответно се развива в една стая, има си диванчета, има си масички, има си наразни различни препятствия. Аз тук виждам кадри, има и дори един автомобил. Ето е наградата в случая, да. Доколко подозирам, че правилата са съвсем стандартни, който изтърве балона да падне на земята, губи. Да. И също е супер, супер забавно за гледане. Това за пръв път го видях, мисля, че миналата година по новинарските емисии, нали, плъзна, че има нов световен шампион в... в този спорт. Но много готино и това. Да, това наистина много ми хареса. Този даже аз не съм го, не успях да го видя, не съм го засичал, докато правих въпросното проучване. Преди да продължим обаче вече с най-истински брутално откачените спортове, за които може да се сетите. Ако нещо до сега ви се е струвало вълнуващо, задръжте се дъха, следва най-бруталното. Но преди това връщаме се отново на нашата загадка. Този звук, който си спомняхте, че ви пуснахме няколко пъти. Да, и ви подсказахме, че въпросната физическа активност се разиграва в Швеция. Един от основните аксесуари на участниците. Дали е вятър? Не знаем. Въпросните аксесуари, които използват участниците в въпросната физическа активност, включват шублер. И сега, може би най-силната подсказка от моя страна, въпросният спорт е зимен. Зимен спорт. В Швеция едва ли е гмуркане във водата? Търси се зимен спорт, който може да се практикува само зимата. Така, ще стигнем и до него. Сега,
Към абсолютно откачените спортове няма как да не включим, когато си говорим за абсолютно откачени неща, нещо от Япония, Петко. Не може, просто няма как. Тези хора са наистина водачи в откачените неща. Имат безкрайно наброй откачени японски спортове, на които нямаме възможност да обърнем внимание. Но един от тези, на които ще обърнем внимание, е така нареченото Бо-Таоши. Бо-Таоши е всъщност спорт, при който целта е да събориш стълба на другият отбор, преди той да събори твоят стълб. Буквален превод, спортът означава свали стълба. Измислено е от военните като форма на тренировка и дори днес се играе само от кадетите на Японската военна академия като форма на упражнение. О, това изглежда фантастично, между другото. Включва два отбора по 150 човека, които са разделени на две групи. 75 нападатели, облечени в ярък цвят, и 75 защитници, облечени в бяло. А всъщност спортът е комбинация от ръгби, борба, сумо и разни бойни спортове, такива бойни изкуства. Кой каквото знае, кой каквото може. Да, точно така. В началото защитниците на всеки отбор поставят стълб с височина 4 метра в средата на кръг с диаметър 27 метра и го укрепват добре с телата си. Един се качва отгоре. Укрепват добре стълбата си. Петко, какво значи? Ами слагат стълба в средата и почват буквално да приемат различни конформации като тетрис, за да го прикрепят да бъде максимално здрав, да не може противниковия отбор да го събори. След като го прикрепят и образуват една купчина от 75 човека около този стълб, отгоре, 74, извинявай, 75-я човек се качва отгоре на стълба. Този човек се нарича Саро, от японски маймуна, и той всъщност има две реални роли. От една страна дава насока на защитниците какво да правят, къде да концентрират повече защитата си, какво се случва и така нататък, защото той има така възможността да гледа и вижда нещата от високо, но освен това той балансира. Когато противникът отбор дърпа стълба в едната посока, той може да се извърне в другата и по този начин пречи на противника. Като контратежест някоя игра. Точно така. Така че на всеки отбор една от първите задачи е да свари маймуната отгоре, за да може по-лесно да събори стълба. Значи при сигнал за начало нападателите на всеки от отборите се втурват срещу стълба на противника и настава вакханалия. Истинска битка, борба с блъсъци, скоци, при които нападателите на един отбор целта е да, така, да преминат отвъд защитният вал на защитниците и да свалят стълба на поне 30 градуса наклон. Когато това стане, супер, единият от двата отбора печели. Имат протектори по лицата, уж нямат право да се ритат, обаче нещо умопомрачително става, особено човека, който отгоре маймуната, той редовно надава шутове в главите на хората, които идват отдолу. Нещо умопомрачително е този спорт. Много яко изглежда. Не знам дали някой си е играл да го организира другаде, но официално се играе само от кадетите на Японската военна академия. Ми трябва да го копираме това. 75 човека готови на този ужас. Не знам дали ще успеем да намерим. Не 75, по 150 в отбор, значи 300 човека. Абе, сериозна организация ще е. Но предполагам, че сред агитките на някои футболни отбори може да се получи много готи. Никола, следващия спорт, който виждам, между другото, в това, което си подготвил, е вероятно известен на повечето хора, тъй като има така известни кадри в Рамбо 3, искам да кажа. С този спорт, да, Рамбо 3, къде действието се развива в Афганистан. Мисля, че боди каунта през целия филм е над 200 и кусур. С това е известен. Да, руснака, нали? И афганци паднали в бой. Но да, там самия Силвестър Сталон го е практикувал този спорт по време на снимките ми. Той играе там, това въпросно нещо. Афганския национален спорт, който се нарича как? Бускаши. Това е наистина националният спорт на Афганистан, който от персийски се превежда влачене на коза. Какво представлява спорта? Ами два отбора яздят коне на терен, пясъчен такъв песъчлив терен, който е голям горе-долу колкото две футболни игрища, като целта е да пренесеш трупа на заклана коза в казана на противника, като другите съответно от противоположния отбор се опитват всячески да ти пречат и да ти отнемат козата. Ау, тук гледаме едни удари, майко мила. Да, спортът е много брутален, но интересното е, че се практикува до ден днешен. Можеш да видите на някои от кадрите
Дори дронове, които кръжат и заснемат, т.е. има високи технологии, но въпреки това до ден днешен се използва реална коза, труп на реална коза, която се заколва така предварително. Курбанче. Курбан дава съответно животното преди това, а другите, битката е за трупа на козата. Като освен да си умел в язденето, трябва да си доста умел в способността си да слизаш, да се навеждаш от коня, без да падаш на земята, за да взимаш козата, която е паднала на земята. При това навеждане обаче, ако друг човек ездач ще настигне от противоположен отбор с коня, много често се получават брутални удари, при които торса на коня влиза в контакт с главата на някой от играчите. И, освен това, вкарването в казана, след като препускаш такава висока скорост, вкарването на толкова неправилен предмет, каквото представлява трупа на коза, е доста трудно и затова повечето играчи практикуват скачане от коня заедно с козата и приземяване във въпросния казан. Спорта е брутален. Наистина, това е най-близкото до смъртоносно опасно, което разгледахме днес, между другото. Има удари, падани от коня, прегазвания, някаква тотална лудница. Как започва цялото нещо? Това започва от номадските народи на територията на днешен Китай, Монголия, които редовно са си крадяли кози едно време. Обаче, нали, за да се противопоставят, когато някой ти открадне коза, ти го настигаш и си я взимаш. И в един момент на пастирите им станало страшно интересно това, което се случвало, и започнали да се надпреварват в това, като най-вероятно спорта датира още от 10 век и е почти непроменен като правила до ден днешен. Нататък. Следващия спорт, Петко, е също един от по-бруталните. Всички сме си играли на шамари, вероятно, но има и турнир по шамари, който никой няма да се очуди, че въпросният спорт е възникнал в Русия през 2018 година. Като казваш, че сме си играли на шамари, какво имаш предвид, Данико? Да си удреш шамари, не си ли си играл? Не, не сме играли. В смисъл, това, което сме правили в училище, беше ръцете са изпънати напред. Ага. Съответно, този, който е срещу теб, ръцете му са отзад зад главата. Ага. И целта е ти да удариш, нали, ръцете, събраните ръце на противника отпред, и имаш право да си движиш ръцете само напред, назад и нагоре надолу. Нали? Това е много интересно. Да, и изключително болезнено, защото ръката ти, за да стигне до ръцете на противника, трябва да набере доста сериозна скорост, за да си достатъчно бърз. Съответно, като те оцелят. Това е доста по-интересно от тази практика с паржоли, нали? Не, да, паржолите нямат нищо общо. Това водеше до надуване на ръце, вътрешни кръвоизливи. Имахме сериозно пострадали хора в училище. Обаче, Петко, този спорт е още по-брутален, да, защото всъщност двама човека застават един срещу друг през една маса и се редуват да си надават шамари. Да. Смисъл, условието е само ударът да бъде с опъната длан. Да. Да не му удариш, нали, топалка на някой с шамари. Как се печели? Ами първия, който се откаже или припадне, губи. Типично за руските спортове. Няма ограничения в размера и на тялото на състезателите, и съответно няма и категории. А може би трябва да има, защото гледах ужасяващи кадри от шампионата през 2018 година, който се спечели от 160 килограмово животно на име Василий Пелмен. Майко ми. На който му казвали Пелмена. Нали, очевидно. Като въпросният човек, мисля, че печели във всички случаи с нокдаун, да, при който хората получили удара от масивната му лапа, са припаднали. Той печели при това състезание 30 000 рубли, които тогава са се равнявали на $470, сега на доста по-малко. Боже мили! Не знам хората как се подлагат на това доброволно за... Току-що изгледахме един такъв нокаут. Да, между другото, малко им мажат ръцете предварително с талк, за да се разсейва силата на удара на максимална площ и да не предизвикват такива кръвоизливи по лицето на противника. Какъв талк, за Бога, то тежестта, това е, майко, ау! Да, да. Добре. Ужасно. Стига толкова, да. Продължаваме с следващия спорт, който на мен лично, Петко, ми е най-любимия и най-голямото попадение от всички спортове, до които до момента си говорихме. Този спорт се нарича Калчо Сторико. Yeah.
като чуеш Калчо, няма как да не се сетиш за футболния шампионат в Италия. Любителите на италианския футбол вече вадят шала си на Милан или Интер или на старата госпожа и викат: да, Калчо, Калчо. Само че това Калчо не случайно е сторико, защото то доста предшества съвременният футбол. И за сметка на това обаче традицията за него продължава и се запазва до наши дни. Въпросният спорт се играе само веднъж годишно, на 24 юни, всяка година, само на едно място, и това е в Флоренция, поради което спортът бива наричан още Калчо Фиорентино. Спорта се датира от 16 век, като, за да си го представиш, значи, представи си футбол. Да. Традиционен футбол. Взимаш футбола, смесваш го с ръгби и американски футбол и махаш всички правила. Ау. Така, за разкош. То като гледам, махаш и всички защити. В смисъл, хората са полуголи. Хората... Ау, те се бият. Хората направо се мачкат. Значи, ще цитирам изказването на Хенри III, който е крал на Франция, който през 1574 година коментира този спорт, като казва: прекалено малък, за да е война, но прекалено жесток, за да е игра. Да. Няколко папи са участвали в този спорт, което е много интересно. Той все пак е бил доста традиционен спорт. Какво представлява той? На прашен терен с големина 80 на 40 метра, който е разделен така на две части условно. Имаш мрежа от двата края по цялата къса страна, която мрежа е разположена на определена височина. Така горе-долу на височината на гърдите на средно-висок мъж. Имаш 27 играчи от всеки отбор, като общо в този спорт има 4 отбора. Сини, червени, бели и зелени. Като всеки от отборите изразява това в кой квартал на Флоренция живееш. И нямаш право да се включиш в отбора на друг квартал, ако не живееш там. Това е много хубав начин да канализираш естествената вражда между различни банди в кварталите. Между дружба като, и младост. Да, като предпазна клапа, Юлин, така, да. И така нататък. Аз като супер, дружба. Между агитките. Просто това трябва да го направим с футболните агитки и да се приключи. Каква е целта на спорта? Смисъл, има топка. Защото говорим за футбол, за да не си представяте, че един тежък некръчмарски бой само. Имаш топка, която ти трябва да вкараш в мрежата на противоположните играчи по какъвто начин можеш. Който има повече точки накрая печели, като в рамките на това всичко е разрешено. Значи бой, бъркане в очите, душене, ритници, смесени бойни изкуства, значи ММА си представи, ключове от бразилско жилжицо. Всичко е позволено. Има много страшна малко. Мелачка, то си има хленски бой от всякъде. Много малко неща са забранени. Само когато някой е свален на земята, нямаш право да риташ хора в главата, особено когато са свалени на земята. Това е най-ключовото правило, нали, за да няма и смъртни случаи. Въпросната игра се разиграва в рамките на 50 минути. Няма полувремена, толкова е. 50 минути. Времето не спира за нищо на света. Няма смени. Който го пребият и не мога да продължи, отпада. Значи, преди това пясъчният терен се разорава, за да бъде по-пухкав пясъка, така че хората като падат да някакси да поемат част от ударите, но накрая на най-оспорваните срещи пясъкът е обсипан с кръв. Към средата на всеки от мачовете отстрани медици лекуват пребитите и нокаутирани хора, за да може те отново да се включат. Те се подготвят за това през цялата година. Интересното е, другото нещо, което е забранено, повече хора да нападат един човек. Ага, един на един само. Да. Тъй като играчите са много, 27 играча, топката буквално не може да мине между играчите в началото и в началото на срещата се разиграва един класически групов побой. Защото буквално почват се, всички забравят за топки и така нататък, хвърлят се топките назад. Имаш защитници, но основната част от играчите са така наречените нападатели, по 15 от всеки отбор, и те
се сблъскват помежду си и започват тежко да се налагат помежду си. Няма протектори, bare knuckle, нали, всичко. Да. Това отново нещо, което трябва да се види. Боя просто е потресаващ. Когато някой падне на земята, ти го свалиш и той пада на земята, съдия идва и има много съдии, които гледат. Основният съдия е извън терена, в интерес на истината. Излиза на терена само при тежки въргали, когато се случат. Квото и да се случва, времето не спира, както казахме. Интересно е, че като свалиш някой на земята, ти можеш да го заключиш. Спират битката в този момент и ти го заключваш, т.е. и двамата играчи са на земята. Интересното е, че когато повече играчи успеят да се свалят на земята и да се заключат по този начин, се освобождава терен, вече в който може да се разиграва топката. Ага. Останалата част много прилича на американски футбол, в който ти носиш топката и трябва да се провреш между противника и да хвърлиш в мрежата на противника. Ако не оцелиш мрежата, т.е. ако хвърлиш отдалече, оказва се, че оцелването на мрежата е доста трудно. Трябва да се приближиш съвсем близо до нея, за да я нацелиш. Ако не я нацелиш, е половин точка за противника. Така, много е трудно, така че трябва. Обикновено не виждаме хвърляния на топката отдалече. Да. Интересното е, че треньорите на отборите нямат право да се включват в боя, но участват така. Минават между хората, успокояват ги, когато стане много тежък въргал. Интересно е, че цялото нещо завършва с приятелство. В смисъл, хората накрая не са си врагове, въпреки че са окървавени, разбити, някои влизат в болници с изкълчени крака, разкъсани кръстни връзки, счупен таз и така нататък заради хвърляни и така нататък. Въпреки това, спорта продължава, то е една от най-големите зрелища и всъщност едно време наградата е била крава. Една крава печели един от отборите, който отбележи най-много точки. Глад, брат. И сега, за съжаление, крава вече не се дава и наградата е безплатна вечеря в добър ресторан. За целия отбор. За целия отбор. Това е найс. Това звучи найс. Въпреки ти потрушат ченето, ще дадеш супер. Не, трябва да го видите. Това наистина изключително интересно. Между другото, Никола, като го гледахме това нещо, се сетих за ръгбито и за първия ръгби играч. Не знам, мисля, че с тебе си го говорихме това, но не знам дали си му виждал надгробната плоча на този човек с едно от най-блестящите, според мен, така надписи на плоча. Директно ще я прочита на английски, ако позволите, после ще направя някакъв грозен превод, но на плочата пише следното: This stone commemorates the exploits of William Webb Ellis, who, with a fine disregard for the rules of football as played in his time, first took the ball in his hands and ran with it. Или, нали, превода, грубо звучи така, нали, тази надгробна плоча, нали, в почет на Уилям Уеб Елис, който деликатно игнорирайки правилата на футбола, както се е играл по негово време, първи взе топката в ръце и побягна. И това се води за първия ръгби играч в света. Уилям Уеб Елис. Ето, това е да влезеш с нещо в историята, наистина. Да. Така че, не знам, ми хареса това. Не винаги трябва да се спазват правилата, както се вижда. Точно така, може да измислиш нов спорт. Добре, останаха ни още, какво ни остана? Никога? Остана да кажем какво беше, айде, какъв е отговорът на загадката, която ви пуснахме. Нека отново да чуем звука, за който си говорихме, за тази тренировка, която се случва, това физическо упражнение, което се практикува в Швеция. Както казахме, един от основните аксесуари на хората, които го практикуват, е шублер. Тук бих добавил и щеки. Нещото се развива през зимата. Какво има през зимата? Има студ, но освен студ има и лед. Въпросната физическа активност, за която ви говорихме, е всъщност парзаляне по тънък лед. По тънък, тук е важно да уточним. Това е много важно да го уточним. Това е форма на така нареченото свободно парзаляне с зимни кънки, т.е. такова, което се практикува по свободни водоеми от много време, но това е някаква много по-специфична форма, защото е по тънък лед. Ние всички сте чували буквално този израз, тук ходиш по тънък лед. Да. Защото има нещо коварно в тънкия лед. А всъщност хората, които го практикуват,
Използват специални кънки, които имат по-дълги ножове от стандартните и са много наточени. Той, както казахме, се практикува върху открити водоеми, малко след като са замръзнали. Тъкмо е са замръзнали и хората хукват по въпросните това. Звука, който чувате, се издава от кънките при контакта им с леда, а пропукванията, които чувате, това пръщене, всъщност е леда, който се пука под тях. Те се движат с висока скорост и буквално можем да проследим как за тях се образуват гигантски цепнатини. Понякога дори леда се чупи малко зад тях, а понякога, нали, очевидно, по-неопитните се чупи и под тях и те падат вътре. Ледът трябва да е тънък, ама истински тънък, десен, недокосван, чисто нов лед, като 5 см горе-долу е границата на дебелина. Затова и шублера, хората, които го практикуват, преди да тръгнат към водоема, го чупят с щека и съответно използват шублера, за да измерят дали условията, които в момента предоставя реката... Дали леда е достатъчно тънък? Дали е противно на всички. Не дали е достатъчно дебел, а дали е достатъчно тънък. Това да. Е най-интересното. Иначе, както казахме, те се движат много бързо. Звукът, за който споменахме, той е наистина много брутален, защото наподобява много... Аз ако затворя очи и го чувам това нещо, наистина много ми наподобява на лазери, на бластери, на някакъв научно-фантастичен филм, при който изтребители се стрелят с някакви бластери, лазери и така нататък. А всъщност звука е акустиката, която се чува, е защото ледът е много тънък и всъщност той буквално пружинира по тях и при тези вибрации, които се получават, се издава този специфичен звук. Този звук е много важен за хората, които го практикуват, защото те го използват като ориентировка за това откъде могат и откъде не могат да минат. Защото колкото е по-тънък леда, толкова повече звукът става с по-висока честота. И всъщност всички... Много интересно сравнение беше използвал един от опитните хора, които практикуват въпросното нещо. Той казва, че леда е на границата на счупването, когато звучи като най-високия вокал по време на операта Турандот. Значи някакво страшно пищене, тогава трябва моментално да се преместиш в зона, където ледът е по-дебел. Иначе въпросното нещо няма състезания по него. Хората го практикуват изцяло с любителска цел, но редовно изминават разстояние от сорта на 50-60, дори над 120 км на ден. Те изглежда като приятна разходка в гората. Да, и просто те всички природа. Казват, че този звук от кънките и това постоянно движение създава някаква хипнотична... Да, меритативно усещане. Точно да. Така, хипнотично усещане, почти магическо, което буквално забравяш всичките си проблеми. До голяма степен въпросното нещо е по-близо до изкуство, отколкото до спорт, но нямаше как да не го споменеме в този набор така, от интересни спортове. И преди да приключим, тъй като ние силно нямаше как да обърнем внимание на всички спортове. Безкрайно любопитно ще ми бъде да кажете и вие кой пък е вашия любим странен спорт. Може би не сме го засегнали тук, може би пък сме го засегнали, може би някой от вас дори е практикувал някой от тези спортове и може да ни разкаже повече от кухнята. Много ще се радваме да ни разкажете повече в коментарите си. Оф, какво ли ще чуваме сега? Много ми интересно. Ракияни шотове на маса. Твоя балон беше много интересен. Аз не бях чул за това нещо. Да. Ами да, върнете, да чуем. Какво сме пропуснали в този епизод. Никола, благодаря ти за много готината селекция. Надявам се, приятели, на вас да ви е харесала тази разходка в света на ексцентричното. Искаме преди всичко да благодарим на нашите партньори от OZON.BG, че ни подкрепят и разбира се, огромни благодарности и към вас самите, които продължават да го правят. Може да го направите ако не сте до сега, на сайта racio.bg/support, да намерите най-добрия начин, по който може да подкрепите този подкаст. Моята препоръка е да го правите в Patreon с месечни дарения, тъй като така си има и някои пъркове, деца вика с хубавата българска дума, допълнителни епизоди, които записваме с Никола Кереков, допълнително съдържание и прочие готини неща, които може да видите в сайта. Това беше всичко от нас за днес и се надявам да се видим следващия път. Чао от нас!